Кайте се, защото се приближи Царството Небесно. Какво е Твоето царство? Дух Господен е върху мене. Затова ме помаза да върся на бедните. Прати ме да лекувам ония, които имат сърца съкрушени, да проповядвам на пеленените освобождение, на слепите проглеждане, да пусна на свобода измъчените, да проповядвам благоприятна Господна година. А кой си ти? Бог толкова обикна света, че отдаде своя еднороден син, та всякой, който вярва в Него, да не погине, а да има живот вечен. Защото Бог не проводи Сина на света, за да съди света, а за да бъде света спасен чрез Него. Аз съм хлябът на живота, който дохожда пред мене, няма да гладнее, и който вярва в Него, няма да жаднее. Но казах ви, че ме видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде пред мене, и който дохожда пред мене, няма да го изпъдя. Защото слязах от небето, не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца е тая от всичко, що ме е дал, да не погубя нищо, а да го възкръся последния ден. Тази е волята на оногова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен, и аз ще го възкръся в последния ден. Хората, те познават като синът на Йосиф и Мария. И какво казват за мене? Някои казват, че си пророк Илия, който бе отнесен жив на небето. Другите смятат за личител. Третите смятат за лъжи Месия. А вие, кой мислите, че съм? Ти подчини природата. Превърна водата във вино на сватбата в Кана. Умножи 5 хляба и 2 риби и нахрани 5000 души. Укроти бурята в морето и вървя по него. Ти изцеляваше хора. Дина Съкатият от 38 години с 2 думи: стани и ходи. Стръгна се на царедвореца, огнена треска, а дори него видя. Нали? Спомняте си всички? А само каза, иди се вкъщи, син те е жив. Дай да зре на слепия по рождение в съботния ден, а поросетите похулиха. Събота е за човека, а не човека за съботата. Излекува от бяс дъщерята на друговерката. Надвина смъртта и ги върна към живота. Момичето на Ираира беше умряло, а ти каза, че просто спи и го събуди. Изтри сълзите от лицето на скърбящата вдовица с думите: мамко тебе думам, стани. И смъртта си отиде от сина й. Лазар,
Марта и Мария. Той беше половин и се разлагаше вече. И бяха минали 4 дни. А около там чаташе гроба. И рече Мария през сълзи. Ако беше тук, брат ми нямаше да умре. И тогава, учителю, бликнаха сълзи от очите ти. Той беше милишен. Свати Марко. С молитвата отправих поглед към небето и викнах: Лазаре, излез! И повития мъртвен се изправи пред светлината. Доктор Лазар, с единствената си вечна дреха, той кротко ни говори. Обичай ближния и добро правете на онези, които ви мразят. Ако имаш 2 ризи, дай едната на ближния. Ако някой ви удари от едната страна, обърнете му и другата. Обичайте враговете си. Добро правете на онези. Не съдете, за да не бъдете съдени, защото с какъвто съд съдите, с такъв ще бъдете съдени. С каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Бъдете милосърдни, както е милосърден вашият небесен Отец. Учите баща си и майка си, да живееш дълго добра на земята. Давайте и ще ви се даде. Не убивай! Господи, прости им. Те не знаят какво вършат. Господи, къде си? На кой не остави сини Боже? Боже, не нас си ме оставил. Отче мой, в Твоите ръце предавам духа си.
Блажени са бедните духовно, защото и тяхно е Царството небесно. Блажени са плачещите, защото те ще се утешат. Блажени са кротките, защото те ще наследят земята. Блажени са гладните, жадните за правда, защото те ще се наситят. Блажени са милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блажени са чистите по сърце, защото те ще видят Бог. Блажени са миротворците, защото те ще се нарекат синове Божи. Блажени са гонените заради правда, защото тяхно е Царството небесно. Блажени сте и вие, когато човеците ви намразят и ви отлъчат, когато ви похулят, когато изхвърлят името ви заради Сина човечески и кажат вас лъжовно, какво да е лоша дума заради мен. Радвайте се, веселете се, защото е голяма награда ви на небесата. Жено, защо плачеш? Господине, ако ти си го взел, где си го положил? Мария! Учителя! Не се докосвай до мене, защото не съм се възнесъл при Отца. Но иди, кажи на моите ученици, че възлизам при нашия Бог. Стой си! Стой, Възкрес! Ми едва, ми ви казал, както Отец ми прати, те и аз ви пращам. Приемете Духа Святаго, на когото просите, прехвалете, ще им се простят, а на които задържите, ще се задържат. Той беше тук и не говори. Ако не видя раните от гвоздиите и не сложа пръстите си в самите тях и не вложа ръка в раните на ребрата му, няма да повярвам. Тома, дай си пръстите и попепел раните ми. Дай си ръката и вложи в ребрата ми. Не бъди невярваш, а повярвай. Господ мой и Бог мой. Тома, ти повярва, защото ме видя. Блажени са уния, които вярват. Блажени са уния, които вярват, без да са видели. Тук
На Елеонската планина ще ви дам последното си наставление. Защо се смущавате? И защо такива мисли влизат в сърцата ви? Вижте ръцете и нозете ми. Аз съм същия. Пипнете и ми вижте. Понеже духът няма плът и кости, а аз имам. Има ли тук нещо да ядем? Ето това е, за което ви бях говорил, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко писано за мене в закона Мойсеев. И пророците, и псалмите, те е писано, те трябваше Христос да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден и да бъде проповядвано в Негово име покаяние и прощение на греховете във всички народи, начевайки от Иерусалим, а вие сте свидетели на това и аз ще изпратя обещанието на Отца върху вас. Стойте в град Иерусалим, догле се обличете в сила отгоре. Повярвай ми, Христос възкресе. Не съм го видял и не му и вярвам. Но Той сам възкресяваше мъртъвците. Славата му беше по цяла Юдея. Той искам чудо! Заповядай да ме донесат кошня с яйца, ако Исус, Син Божий и Месия, Неговата смърт е спасителна за наше възкресение. Нека тези бели яйца да се обагрят червено.